Парламентът при на първо четене промени в три закона с цел намаляване на административната тежест върху гражданите и бизнеса. С мнозинство и без дебати депутатите прияха промени в закона за оръжията, боеприпасите, взривните вещества и пиротехническите изделия, в закона за измерванията и в закона за техническите изисквания към продуктите. Промените в закона за оръжията, боеприпасите в вещества и пиротехническите изделия предвижат премахване на изискванията за предоставяне на някои официални документи на хартиен носител. Предложенията в законопроекта са инициирани с оглед възможността от сигурен достъп до актуална информация за всички, издадени разрешения по закон от всяка точка за контакт с единен автоматизиран регистр контрол на общото опасните средства, както и изградената към него връзка с автоматизираната информационна система, български документи и за самоличност. С промени в закона за измерванията се предвижда частична отмяна на режима за одобряване на идентификационни знаци на лица, които произвеждат или внасят бутилки. Този режим не е приложим за вносителите на бутилки и е в противоречие с хармонизираното европейско законодателство в областта. Това поражда необходимостта режимът да отпадне по отношение на носителите. Промените предвиждат и отмяна на уведомителния режим за дейността на лицата, които произвеждат или внасят предварително паковани продукти. С промените в Закона за техническите изисквания към продуктите се дава възможност на економическите оператори при заявяване на административна услуга да не предоставят съдебно удостоверение за актуално състояние, съответно актуално удостоверение за вписване в търговски регистр. Тъй като информацията е публично достъпна. Парламентът прие и закон за Европейската заповед за разследване на първо четене. Гласуваха 95 народни представители, от които 90 бяха за, а 5 се въздържаха. В доклада на Комисията по правни въпроси се посочва, че с закона в българското законодателство се въвеждат изискванията на директива на Европейския парламент и на съвета на Европейския съюз относно Европейска заповед за разследване по наказателно правни въпроси. Законът урежда изпълнението на Европейската заповед за разследване между държавите членки на Европейския съюз и цели да обезпечи ефективното разследване на престъпление с трансграничен елемент.